Така, нарекла съм на тази презентация, радвам се, че мога да ви покажа как да помогнем на зависими от действия да загубим себе си. Аз с това започнах. Предполагам, разбирате за какво става въпрос. Когато зависимостта се намеси в семейството, обикновено околните си казват: ужас, нали? Сега има проблем, всички усилия трябва да се съсредоточим върху зависимия, как да го решим всичко това, и близките, всичко, което правят, е цял ден и цяла нощ да мислят как да помогнат, какво да направят, откъде да намерят спасение, как да решат всички проблеми, в които той се е забъркал, и се стига до изключително големи крайности. Нали, родителите започват самите да бъдат въвлечени, започват да лъжат на работа, но той е болен, той няма да може да дойде, защото днеска не се чувства добре. Започват да живеят в страх, в притеснение. Всичко това в комбинация създава ужасни условия за хората около зависимия човек и съответно така, като всички го обличат това в обвивката любов. Нали? Правим го от любов, правим го, защото нали, много обичаме този човек. Много ни е близък до сърцето ни, и съответно всичките тези неща, това, че лъжем, това, че постоянно спасяваме, постоянно се опитваме да вземем отговорността върху себе си, само и само да предпазим, нали? Ние казваме как по друг начин, нали? Ние го правим, защото го обичаме, нали? Няма как по друг начин да постъпим. И така, родителите живеят между надеждата, че все пак, нали, като му кажа, като му се премоля, като му падна на колене, или като му кажа, че съм болна, той изведнъж ще му проработи съзнанието и ще спре да употребява. Или пък страх, всички сме запознати с страха. Предполагам, че ви е ежедневие, постоянно, къде, какво прави, дали не прави поредната глупост, дали не взема поредните пари, дали някой няма да го пребие сега някъде по някакъв повод, или пък дали няма наистина да изпълни това, което казва, защото много често независимите заплашват с самоубийство, с това, че скочат да спорухвия мост, се хвърля от 10-ти етаж, така, ако не стане на моята, ако не ми дадеш пари, ако не ми купиш това или това. И разбира се, вината, нали? Кой не е чувал за нея. Това, че постоянно се обвиняваме, че най-вероятно заради нас, той или тя са стигнали до тук, защото не сме си били на мястото или сме оставили там улицата да го възпитава, или са се случили някакви неща, които ви тежат, и зависимия не пропуска да ви ги напомни, разбира се, да ги използва многократно. Когато човек се чувства виновен, той е изключително лесно манипулируем. Вие знаете, ако чувствате вина, веднага се появява желание да станете добри, някакси да компенсирате тази вина, и съответно ставате много по-склонни да угаждате на зависимия в нещата, които той иска, да правите компромиси, да не сте толкова твърди в позицията, да казвате едно, да правите друго, нали, да отстъпвате от това, което сте казали, или просто заплашвате, без да си превъплъщавате, нали, думите в действия. Всичките тези неща, естествено, плюс опита, нали, постоянно да го спасим от нещо, което се случва с него, водят до изтощение. Нали? Няма как. Той е стрес, тревогата, постоянните проблеми, те ви изцеждат, те ви изтощават напълно, и в това да се чувствате безпомощни, нали? Човек вече не знае какво да прави, нали? Чуди се и не знае, нито намира къде му е грешката, какво да прави, как да продължи напред. Знае много добре, много малко информация има за това, как наистина, нали, да може да се помогне в ситуацията, но обикновено всички сме неподготвени, защото проблема ни се стоварва из невиделица. Нали, така? Никой не очаква
детето му да стане зависим, нали, това да се случва в живота, но всички си живеем, нали, собствения живот и си вярваме, че всичко е наред, докато в един момент се оказва, че нещата вече са излезли извън контрол. И така, любовта, т.е. това, което на нас не се струва, нали, че е проява на любов, всичките тези действия, цялото наше поведение е облечено в любов, което всички усилия, които влагаме, за да помогнем на зависимия, няма как, нали, любовта сама по себе си, тя не е лекува зависимостта. Така. Много важно винаги да помним какво всъщност не можем да направим. 3 неща, които близките на зависимите не могат. Значи, много често, сега няма колко от вас са се помислили, но много често близките страдат от това да мислят, че заради тях, нали, зависимия е станал такъв какъвто е, те са причинили зависимостта и така нататък. За зависимите често това е удобен вариант, нали, да говорят на родителите си, че аз съм такъв заради теб. Аз съм такъв заради вас, ако не бяхте вие, нямаше, нали, нищо подобно да се случи. Сега нека не забравяме, че целият този проблем е резултат от изключително много фактори, които са се трупали по един или друг начин. Да, няма как да отхвърлим, нали, обстоятелствата, при които човек е расъл, начинът, по който е бил възпитаван, но има още куп фактори, които влияят на формиране на зависимостта. И за това, нали, аз лично ви моля да не се вторачвате и фокусирате върху това и да постоянно да мислите за това, че всъщност вие сте част от проблема и вие сте причинили зависимостта. Другото нещо е, говорихме вече за контрола. Зависимите не могат да контролират, т.е. близките не могат да контролират зависимостта. Това е много трудно за обяснение и изпълнение, защото контрола всъщност той идва в живота ни заради страха. Страха от всичко, което се случва и това, че нещата просто ние ги губим, не разбираме какво се случва. И най-лесното и инстинктивното, което започваме да правим, е да контролираме. Защото на нас не се струва, че ако ние контролираме нещата, вземем контрола върху всичко, което се случва, тъй като той не се справя, ние ще се справим, защото сме по-възрастни, по-опитни, нали, и знаем как това трябва да се случи. Въпросът е обаче, че този контрол, който започваме да налагаме, както и Леля сподели, нали, да ги водим навсякъде с себе си, да им проверяваме телефоните, да се ровим във всичко, личната им кореспонденция във вещите, да им се обаждам 1000 пъти, ама къде си, с кого си, какво правиш. Тези неща на нас не се струва, че са действени. Нали, ако още малко се постарае, ние наистина ще сложим нещата на ред и той няма да може да употребява. Проблемът е, че това не се случва така. Даже в много случаи нещата стават още по-обострени, т.е. зависимия се дразни от всичко това, което се случва. Затова, че навлизат в личното пространство, той става още по-предпазлив и започва да прави неща абсолютно тайно, зад гърба ни, да хитрува. Вие знаете, че те имат изключително много методи, по които, нали, да избягват контрола, който се опитваме да им наложим. Контролът, освен че е изключително безполезен, той е изключително натоварващ. Тоест ние се товарим с това, нали, трябва всичко, нали, да 3 крачки напред, да предвидя, нали, от тук да погледна оттам, нали, всичко да проследя. Всичко това добавя върху и така големия стрес, тревожност, всичко това изтощава допълнително. И съответно близките не могат да излекуват зависимостта. Колкото и да не се иска, колкото и
да ни се струва удачно, нали, ние да поемем отговорността, ние да сме тези, които да предприемем неща, които ще помогнат. И много често близките казват, нали, ние го познаваме най-добре, ние знаем той от какво има нужда, знаем по какъв начин да стигнем до душата му, нали, не трябва еди си как. Той при него този метод няма да действа, защото ние го знаем най-добре. И близките обикновено се сблъскват с това да минат по един път, където се опитват да напипват, нали, вариантите, които биха проработили. Сега, зависимите обичат да наблягат на това, че всички са различни, при всички действат различни неща, ама вие откъде знаете аз какъв съм и при мен какво ще проработи, това не е този метод, който, нали, и аз в моя живот няма да допусна еди си какво. Колкото и да са различни, държите на това, което сте казали и вие правите правилните неща. Така, граници връщат отговорността на зависимия. Защо? Защото вие спирате вече да поемате неговата отговорност. Не е така. Вие му казвате, ако те спрат на улицата пиян, аз няма да ходя да се занимавам с това да ти оправим твоите проблеми, нали, и да ти търся връзки, нали, и да си мисля аз как ти си проваляш живота. Значи, ние му казваме, следващия път, ако нещо такова се случи, ти си носиш отговорността. Разбирате ли? И държим и го правим го. Защото ако ние просто го казваме и 10 пъти правим компромис, едно и също, и ходим да го оправяме и търсим връзки, защото ама как сега той е млад, нали, ние не можем да позволим хората да кажат, че нашето семейство има такъв проблем и той, нали, ще си провали живота. Нали, значи, ако ние безкрайно го правим това нещо, ние всъщност даваме възможност на зависимия всеки път да избира да е безотговорен и да се живее с едно чувство за безнаказаност. Всеки път някой му оправя, значи и другия път пак ще му оправят и пак ще ме спасят и аз, нали, няма какво да се замислям изобщо. Така, прекратяват спасяването по същата причина. Прекратяват го, т.е. аз се отказвам и няма да те спасявам повече. Това обаче, нали, всичко, тези неща, които изреждаме, вие ги правите, разбирате ли? Тоест, ние не очакваме, че той изведнъж ще стане съзнателен и ще сработи съвестта му. Ние го правим, за да разбере зависимия. Зависимия, подтикнат от своя проблем, от своето заболяване, тъй като там егото е много нависоко, той иска за себе си всичко. Да му е удобно, всички да му служат, да се въртят около него, нещата да му се получават така, много долу, на тепсия, всичко да получават. Така че, ако вие искате да имате в семейството човек, който ще бъде самостоятелен, на който може да се доверите, а не да го носите на гръб цял живот и да се чудите какво да го правите и как да го спасявате, дайте му възможност да бъде отговорен и самостоятелен. Това е изключително важно. За последствията също говорихме, значи границите точно, ако няма последствия, няма никакви граници, разбирате ли? Ние може да си говорим, че ще поставим граници, но няма ли последствия от сблъсъка с границата, нали, ако зависимия пробва да пресече и не срещне никой там, няма чари, никой няма посреща, той ще се влиза и ще си прави каквото си иска и ползата е абсолютно никаква. Границите пазят вашето психично здраве, защото когато вие се научите да сте, нали, тези, които си пазят границите и казвайки нещо да го изпълнявате, вие ще видите колко бързо зависимия ще почне да се съобразява и колко на вас ще ви стане по-лесно. Увеличава шанса за възстановяване точно по тая причина. Когато човек разбере, че не му минава номера и че трябва сам да си вземе живота в свои ръце, да се грижи за себе си, да бъде самостоятелен и да се движи според това, каквото му позволяват границите, той много дълбоко ще се замисли дали отново ще се върне към проблема си.
Защото ще знае, че там пак ще удари на камък. И вече ще трябва наистина тотално да се оправи без никаква помощ. Добре, само да го прочетем. Значи, още веднъж повтаряме здравословните граници. Това е каквото приемаме. Ясно назоваване на поведението, което е допустимо за нас. Тоест, ние решаваме какво е допустимо. Не, ама как така ти си решил, примерно той идва и ни казва, откъде на къде аз ще правя това. Така съм решил. Нормално е да кажете, така съм решил, това искам. А не да се оправдавате и да почнете, ама не така ми казаха, нали, то така, то... Аз така съм решил, да това искам в моята къща. Какво не приемаме? Ясно поставяне на граници пред поведение, което ни наранява или поддържа зависимостта. Не се притеснявайте да говорите за това, през каквото минавате. Това, което е болно за вас, което ви притеснява. Много често, нали, не почваме сега, как сега какво да му кажа, и той сигурно ще се разсърди, че едва не го обвинявам, после може и да каже, че ще си тръгне или че не иска да ме вижда. Я по-добре да не му разказвам нищо. Зависимият трябва да знае какво преживявате и през какво минавате. Защото много от тях, когато не се сблъскват с никакъв дискомфорт, те си мислят, че всичко е чудесно, че могат да се продължават така и след като никой нищо не казва, значи всички са добре, което определено не е така. Какво ще направим ние? Тоест, ясната ни позиция, нашите действия, които ще предприемем. Важно, още веднъж наблягам, нали? Нашата реакция трябва да бъде реалистична, ясна и изпълнима, т.е. нашата позиция, която ние изграждаме. Подчертавам дебело, не говорете просто, спрете с разговорите, започнете да действате. На вас ви трябва един разговор, в който предупреждавате, след това се действа ясно, категорично и точно. Множеството разговори са абсолютно излишни. Разговорите не водят до никаква промяна. До промяна водят действията, които причиняват последствия. Така. И тук накратко контрол и влияние, малко разлика да направим. Когато контрол е, когато постоянно се въртят в главата мисли, дали употребява, какво прави, лъжи ли ма сега, манипулира ли ме, дали ще се лекува, дали ще настъпи някакъв момент, който да се промени. Ние мислим вместо зависимия. Нали? Колко от вас го правят постоянно? Постоянно се стараем, какво ще направим, как ще реагирам, ако аз направя така, той ще направи, еди си какво. Ние постоянно се стараем да предвидим, да мислим вместо човека, за да проконтролираме какво ще се случи. Влияние, това е, аз съм определил позиция и реагирам. Това е моята реакция. Това е моите граници. Дали наистина той ще се сблъска с последствия или ще продължа да спасявам и как се грижа за себе си. Така че въпрос, къде влагам повече усилия. Внимавайте, надявам се да е повече в старанието да влияете и помним, че не можем да спасим зависимия вместо него, но можем да създадем условия. Тези условия, които са му нужни, за да се подменя. Тук просто съм приготвила 3 метафори, които са интересни от ежедневието за спасителния пояс. Нали, че когато някой се дави, даже спасителя да отива да го спасява, обикновено поддържа някаква дистанция, хвърля му спасителен пояс и има въже, с което да го дърпа. Защото много често в паниката си, давещия се, може да повлече и този, който се опитва да го спасява. И огъня, нали, много често нещата, които ние правим, те са като бензин за огън. Вместо да помогнем, нали, още повече разпалваме проблема. В самолетите, маската за кислород, стандартен пример, че първо, нали, възрастния, този мислещия, зрелия, влича маската и разбира за какво става, помага на себе си и след това
вече тръгва да помага на нуждаещ на детето. Така, имаме 3 въпроса, просто съм написала за размисъл. Как би изглеждал моя живот, ако започна да се грижа за себе си толкова, колкото за него? Би бил по-различен, мисля. И това е тежко, да си представим вариант, че втория въпрос, ако вашия близък никога не се промени, как бихте живели живота си? Аз специално го сложих, защото колкото и да ми се иска да ви кажа, че всички се променят, това не е така. В смисъл, винаги съществува вариант. Вашия близък никога да не се промени така, както имате желание. И затова няма да сте виновни вие, но тъй като ние много често приемаме нещата твърде лично, едва ли не, нали, ама как, нали, аз сега ще направя всичко възможно той да се спаси. А той всъщност е отделна личност, съвсем различен човек, който, както и на нас, му е даден живот и му е дадена възможност да взема своите решения, да живее живота, който му е даден, по начин, по който той се го нарисува. И така казвам. Вие, това, което зависи от вас, е важно да го правите. Какви решения ще продължи да вземе вашия близък, вие никога не може да имате пълна 100% гаранция. Има хора, за съжаление, които, независимо от всичко, каквото правят хората около тях, продължават да се самоунищожават. Аз много се надявам, че никой от вас няма да се сблъска с нищо подобно, но бих искала да го имате в главата си като вариант. Нали? Защото това е живота, това е реалността. И от какво най-много се страхуваме, ако трябва да пуснем нещата? Нали? Да спрем да го спасяваме, да спрем, нали, да контролираме. Това са неща, за които може да си ги зададете, да си помислите върху тях. И надявам се всеки от вас да стигне до здрави разсъждения, които да му носят успокоение. Така, между друго имаше ли? Тук има упражнение, но първо бих искала да попитам дали някой има въпроси или иска нещо да сподели във връзка с това, което говорихме.